От тази учебна година в специалност бизнес-администрация, професия офис-менеджер, ученици от професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм в Казанлък изучават една позабравена в средното ни образование дисциплина – стенография. Училището е единственото в Казанлък в момента, в което се изучава тази дисциплина, която е заложена в учебните програми. Мисля, че само тази специалност изучават този предмет, тъй като той може да се използва като при секретарската дейност. Дори учениците, когато продължат образованието си, също могат да пишат, тъй като това е бързо писане, съкратено писане и могат да я прилагат, когато са и на лекции, когато се обучават. Дори в практиката, аз до ден днешен, всъщност все още си прилагам и си използвам практиката по време на обучение, на курсове, на семинари, се записвам абсолютно всичко, което е едно предимство. За учениците това е нещо ново. Малко е трудно, защото всъщност те трябва да се върнат в първи клас, както ви видяхте, пишат в тетрадка с тесни и широки редове, с моливи и всъщност трябва отново да научат една азбука, но мисля, че се справят, интересно им, така че се надявам да овладеят стенографията и да постигнат бързината, която е необходима. Настоящата учебна година е втората, в която гимназията в Казанлък реализира прием в специалността бизнес администрация.